отменят въведените за 2013 година правила и методика за изплащане на лекарите и болниците от страна на здравноосигурителната каса. Това съобщи здравният министър в оставка Десислава Атанасова при откриването на хоспис в болницата в Бургас. За януари месец 100% са изплатени всички средства, които са изработили лечебните заведения. Никога не е стоял въпрос за лимитиране на пациенти, т.е. до 100-ния човек се приема в определено отделение по определена клинична пътека или диагноза и 101-я му се затваря вратата. Разбира се, в рамките на един гласуван бюджет за Националната здравноосигурителна каса, в рамките на прихода, който идва от всички наши здравни вноски, трябва да има някаква прогноза. Въведените ограничения и лимити обединиха болниците в сдружения и изкараха лекарите на протести. По думите на министъра Танасова, личните лекари ще могат да дават до 10% повече направления.